Anna Meliova for spoiled cows. Spoiled cows which give more milk. Okay, spoiled cows which give more milk. Аплодисменти, дами и господа, това е първият награден в категория електронни медии. Имаме и още един. Ана, микрофонът е ваш, ако искате да кажете нещо. Това, което искам да кажа е, че много се радвам, когато иновационните технологии предложат нещо човеколюбиво или хуманоидно. Материала, за който аз бях номинирана днес, е такъв. Благодаря ви много. Супер. Аплодисменти, дами и господа. Имаме още един награден в категория електронни медии. Ту е Светослав Иванов. Браво! Аплодисменти, дами и господа, за вторият награден в категория електронни медии. Господин Иванов, има толкова много камери, може би. Добър вечер. Ще бъда кратък. Много ви благодаря. Наистина живеем във времена, докато слушах господин Райт от Guardian, си мислих какво ли е да гледаш войната във Виетнам през мобилен телефон. Със сигурност не знаем, но днес като че ли гледаме войните през мобилни телефони, защото кадрите от всеки един конфликт, всяка една революция са от мобилни телефони. Така че новите технологии ни промениха. Не знам дали те ни служат на нас хората, но със сигурност не им служим. И те се променят така, както се променяме ние. Ако ние сме добри, тогава и те ще се променят за добро. Благодаря ви за тази награда. Аплодисменти, дами и господа. Това беше втория награден в категория електронни медии. А сега нека да видим къде отива голямата награда в категория електронни медии. We had a problem to open the envelope, but finally we have managed it. Laura, come to me, please. Yeah. So, you should try. The big prize goes to Константин Вълков. Константин Вълков, моля да заповяда на сцената. Аплодисменти, дами и господа. Това е голямата награда в категория електронни медии. Абсолютно не съм готов, макар че моите колеги от Дарик, на които дължа това нещо, защото ми дадоха време да го направя, казаха, че съм си сложил фестивалното сако. Така че това, което искам да кажа е, че тъй като това е един проект с 24 интервюта, аз не възприемам себе си като човек, който прави добри интервюта. Това е много трудно. Но той се роди преди 10 години, когато един мой преподавател ме попита, ако имаш 24 часа едно денонощие, което е разграфено на 60-минутни части, кои са тези 24 души, с които би искал да се срещнеш, за да те вдъхновят за 24 години напред? И първият, който казах, тъй като просто беше в съседната стая, беше Ричард Куест, с който започна всъщност този проект. Се надявам, че той ще завърши с една дама, която се казва Гуйнет Полтроу. Мисля, че ти ще оцениш. Още веднъж, наистина, това се случва заради колегите ми от Дарик, заради МТЛ, заради журито, заради моето семейство. Това, което искам да ви пожелая е да се срещате всеки ден с хора, които ви вдъхновяват, защото няма по-велика комуникация от тази. Приятна вечер и на здраве! Аплодисменти, дами и господа, това беше голямата награда в категория